Бърз прескок демонстрира тя. Дария Сгова от Украйна. Водачката във временното класиране. Опорна везна се нарича това. Виждате колко е гъвкава. Много пластична състезателка. Ръстова, добре сложена. Рондат обтегнато. Веднага овладя залитането. Широк разменен скок. Въртене ще последва. Пак малка грешчица. Махово превъртане. Странично махово. Ако не беше справа между тези две акробатични упражнения, щеше да й бъде присъдена бонификация. Предно салто. А вече за бонификация не може да става и дума. В никакъв случай. Ето скок в кълцо. След грешката по-лабилните психически гимнастички просто допускат още редица грешки, но не можем да ги опрекваме, защото това се случва на самото състезание, не на тренировка, две в чупка. Подготвена състезателка. Напрежението е голямо, напрежението е изключително голямо. Най-лесното и упражнение, тя го сбърка в предно свито салто. Ето го. Тя е все пак само на 17 и има бъдеще пред нея очевидно. Но не падна от хоризонта.